знаешь ты. Выше мне возможно, то закефаны имаш ты. И сме направили толкова много, толкова малко. Че вече може да направим всичко от нищо. Не знам защо продължавам да живея, да се смея, купнея, да се боря за нея. 10 години мислях, че го правя за вас, а то се оказа, че съм го правил без вас. Пуснах през времето, давай на баланса в душата, но изгубих неценното, времето с вишата. И сега разбрах, че времето дойде да покажа кой съм аз, а аз съм този, който е бил в екстаз. По света се води война между зло и добро, всички говорят само за голямото око. Масони, илюминати, секти и народи, идва денят, когато не мафия ще броди. Важният въпрос е тук, ти добре не си, продължаваш ли да следваш пътя си? Не знам дали ще се справя, не знам дали да го мисля, не знам дали ще бъдеш тук, не знам дали искаш този звук. Не знам. Не знам. Не знам. Приятелите изчезват, когато говорим за кинти. След време се чудим, защо нямаме общи снимки. После искаме всичко от света, но какво от това, ако нямаме цвета? Вече не съм това момче от пазара, и вече разбирам защо важен беше буквара. Всички сме дошли от пръста, не се чутете защо ви сочат с пръста. Това е последното, което ще кажа. Каквото и да става от вас, няма да се откажа. Вие ще бъдете, знам, вечно с мен, но аз ще си замина все някой ден.